Тежки са ви проблемите на терена и ние го знаем. Искам да ви кажа, че новото ръководство на Министерството вчера ми поръча да ви кажа, че животновътството ще бъде приоритет. Наистина ще бъде приоритет. И започваме с всички проблеми, които сектора са се натрупали. Трябва да ви кажа, че с мен е екип от най-добрите експерти в Министерство на земеделието. Каквито и въпроси имате тук, ще ви отговориме веднага. Но в момента работим проект на наредба за договорните отношения, които договорни отношения ще сложат в правия път изкупвачите и договорите, които подписвате, ще бъдат регистрирани в Държавен фонд земеделие, а Държавен фонд земеделие ще контролира млеко преработвателите, т.е. мандрите. Още едно нещо ще ви кажа. Ние сме на фаза разговори с Българска агенция по безопасност на храните, за да се засили контрола в мандрите и в веригите. Да може този почин, който почна за българските млечни продукти в големите магазини, да бъде наистина с българско сурово мляко, което вече около 50% и 3% от квотата ни е отговарящо мляко. Т.е. фермите от първа група дават качествено мляко и покриват разходите за суровина на българските мандри. Знам болката ви за цената. Тук и в Северо-Западна България е най-тежко положението, но се надявам да започнем и срещи с всички фермери по страната, като подготвиме наредбата, да можем да разясним на хората тяхните, така да се каже, права и задължения, за да можете в тези договори вие да впишете всички показатели, които вие искате. Както цена, така и други пазарни показатели. А те, след като бъдат заверени при нотариус или съответно друго не сме решили още къде ще бъде, съответно този договор ще стане задължителен за преработвателите на мляко.